Здравейте! Ние започваме този канал, за да снимаме как играем на разни игри. Започваме с поредицата ни с Майнкрафт. Както виждате, сега сме в сервер, той е холандски. Е много хубав, има много портали, много забавен, много хора се събираме. Той има в момента. Аз съм Тайдо. В Майнкрафт се пише Атом, не знам що. Ака, Тейди. Аз съм Пинкави, а.к.а. Оги. И сега в този сервер, тук, понеже аз рекордвам, обикалям, повтаря така набързо да ви покажа. Да, и може да им покажеш това Game от селектора, Hard селектор. Ето го Map селектора, тук да си... Всяка... Да, се тая. Тук... Ето, както виждате, всички неща са тук. Тук е селектора, си избрах каква шапка да имам, аз не искам никаква. Тук Dress Select, Quote Selector, това броня. И това тук е лоби селектор, но за момента второто лоби се проектира така, че има само едно, което е тогава. Аз вече обиколих и го показах. И сега с Теди ще влизаме в Hide and Seek. Да, ние ще играем една или две игри, след това ще играем на Quake. Тук ето виж го е то ския на тигъра. За такъв ски ти говорех. Ама не е толкова грозен. Тук има различни мапове и с 10 бутон кликате на сайновете. И да покажеш шопа само. Тук ето блок Chooser, това с тази книга съм си я купил за 3000 токена. И преди началото на всяка игра може да си избирам какъв блок. Чакай първо да обясним въобще какво е Hide and Seek. Hide and Seek има очевидно сикъри и хайдери. Самия сервер сам избира какъв да си хайдер или сикър. Но има специални айтеми, които... Има един специален айтем, който може да си избереш какъв си хайдер или да си сикър. Да, за 150 токена. Да, че сега ще го покажа. Да, и... тук за токени, тук е този, с който си използва само веднъж. Влезе в Village бързо. Да, добре, влязох и си избирам да съм Stonebrick, както винаги. Да, защото той събрал 3000 токена и си... аз си избирам да съм Stone... Ето тук виждате менюто. Аз съм да съм Stonebrick, защото там долу има един фонтан направен от Stonebrick-ове и аз само влизам в фонтан и се крия там. Да, целта на хайдерите да... Нали, самия сервер ги избира какви блокчета да са. Аз тук имам и това за... Има книжка и се избира какво да е. Имам и това, дето бързо си избирам да съм хайдер. Да. Аз съм хайдер, мисля. И както винаги, с моя късмет, аз съм сикър. И така моята цел е да намеря... И знаеш къде съм, така че няма да идваш при мене, защото знаеш къде съм. Да, честно иначе. Споко аз едва ще намеря. И целта ми да ги намеря и да ги убия, нали, да позная какво са. И аз съм с Iron броня и Diamond меч. Аз нямам броня. Тук очевидно някой не може да се крие. Аз съм солен блок вече, както виждате. Тук на Hide and Seek и да ми изтекат балончетата, аз пак мога да дишам по това, само че излистин. Да, също така има и Fall Resistance, което някой пише. Това означава, че дори да паднете от най-високото място няма да умрете. Да. Това е направено добре. Също така на хайдерите им дава луден Sword, който е с knockback 1 и това дава плюс 4 damage. Да, точно така. И е много забавно, като се събере много хора в сервер, става много яко меле. Особено като сме с наши приятели. Да, винаги сме, забавляваме се, пишете в коментарите, ако ви хареса и... Ние ще се радваме на повече коментари. Да. Ако съберем 50 лайка, веднага след това качваме ново клипче. Ако съберем 150, правим томбо, един от вас ще играе с нас, ние ще го изберем. И ще снимем клип с него, стига да иска. И ако съберем 500, вече наши приятели ще гостуват. Да. И също така ще си направим там Twitch TV, ще правим стримове. Да.
нали, по-нататък, сега няма да е така. Ще качваме по едно или две клипчета на ден, защото Соги притесяваме всеки ден да играем. Да. И така, там... Аз написах на хората, че рекордвам. Да, винаги обича да го прави. Да, хваля се. Ние всъщност... Това не е първото ни клипче. Да, първото е един вид. Аз съм правил и преди с мой приятел, но... Ама това е значение, но просто ние се бяхме... В момента... Ние си бяхме нахъсали да почнем. 3 пъти се опитахме да снимем клипче, Да, но... просто... Или аз се чувах, или Олги не се чува. Не, аз се чувах винаги просто... Бях като аз- сбъгнат записвач, сега аз си свалих нов. Да, той снима с Camtasia 8, което ме е в Trial version за сега. Може да си купи, да се знае. И така. Ние също така ще снимаме на други игри, например League of Legends, Loadout, много добра игра, сам си правиш героя, оръжията и е от Steam, безплатна е, може да я видите. Също така, ако искате, може и на нея заедно да играем, само ни пишете коментар, ще си направим AskFM също така. И може да ни задавате различни въпроси. Да, и при 500 лайк също ще правим и влог. Не, в принцип по-нататък ще си почнем така да правим. Да, там като влезем в ръцете, почнем да включим стабилен брой клипове на някакви игри. Да, и ще видим дали ще се успеем да се развием добре самия ни канал и ако се развиваме добре, ще продължим да правим клипчета на различни игри, влогове, вече ще почваме с вебкам да снимаме. Да. Така. Но за сега Както очаквате виждам, само... Теди още не ме е намерил. Да, и за сега очаквате само нормален геймплей от нас. Да. По-натам може и сладка, както и каза. Да. Стига да си купя първо. Аз имам на лаптоп вграден. Аз нямам лаптоп. Също си имам, но то на майка ми. Както и да е. Къде си, Оги? В фонтанчето, моето любимо място. Ако гледаш в фонтанчето, аз ще намеря. И е много забавно там. Това беше Hide and Seek, пък Ти ще има... влезеш в фонтанчето, Не мога да намеря, бе. И влезли в фонтанчето, обиколи там, където е празната част. Добре. След това ще играем Quake, ако така се произнася, не съм много сигурна. Не искаш да се признася, но както И... Като... там е много забавно, просто дава ви един хол, дървен. И... Значи може да си купите и още обиколи, малко обиколи. И като цъкнете с десен бутон на хола и Тук стрелвате някакво от твоето ми подмина. И целта е да се убива. Пак обиколи още един път. Ние какво правиш, бе? Къде си, бе? Ти ще ме убиеш, бе? Знам. Ти къде си? Еми, ела ми де, ще ти кажеш къде съм. Ето. Ладна ми. Ще умра, бе. То ме уби, бе! Оги! Верно ли? Да, уби, бе. Ей! Аз съм много яко блокче за това. Гати. Добре си го измислил. Да, бе. Аз само се крия по нищо водата. е. Скучно да си играем. Аз съм като мишка тук, като... Браво, Аз чакаля. Щом хайдерите спечелят и ако ти си един от тях, пак ми дава ки. печелите 50 И токена, аз пак ще ти купа това, дето е за такова. Ето сега. да си изберете дали си хайдер или стикър. И Та ще си играем още една игра. Хайде си. Нали, айде. След това ще играем Quake. Отко има някакъв скин на Лео Меси. Влез в Сити. Готово. И Там аз аз искам в да принцип бъда... любимия мап е Skylands, Да. защото там Аз е... ще бъда Сент. Ехе. И ще бъда Хайдер. Аре на твоята така. Аз изех и айтема, съм Хайдер. Добре, ама айде на твоето място. Не, аз ще се скрия тук долу, защото... Ето така ще скучно, айде. Добре, аз ще ти го покажа, но после ще се махна там. Да, бе. Също моля съм друг цвят вълна. Не, мога съм бял. Абе, аз избери нещо малко, за да ги тролваме. Stone Swap. Да, много яко. Просто обикаляме за тях и бутаме. Много добре. Да, само ги караме да скачат. Yes, аз съм малко нещо, аз съм с теб. Еми, аз съм Stone Swap. Аз съм с теб. Как се казва айтемен? С теб. Моето е Stone Swap. Същото е, моето същото, ама се казва принципно с теб, майче. Не, Stone Swap. Да, Stone Swap, но пишеше с теб, не знам защо.
И аз съм стон слаб. Там... Сега скачваме. Има достъпа до там. Аз само да кажа, че ако малката ми сестра влезе в стаята, аз ще си заглуша микрофона за секунда, докато я изгоня. Тя на колко беше? Една. Видя. Аз имам племенник на 4. Но аз мисля, сега си даваме личната информация. Дамата голям пич. О, лаги. Връщаме. Мен не ме връща, мен само ми лаги. Също. Там следващото клипче или ще ни е от поредицата Minecraft пак. Или от League of Legends, или там от една игра, да кажи как скача, забрах аз. Loadout. Също. Много забавно. Аз ще си я сваля, ще се науча как да игра и ще бия те едно в едно. Ти ли бе? Аз е тук, виж, аз е тук ще се скрия. Аз също така мога да направим... Не, аз е тук ще се скрия. Е тук. Е така ще падна. Ти до мен ли си някъде? Да бе, ти къде си? Ето ме. Аз съм от тук. Абе, на твоята тераска, бе. Пазиме тук. На моята тераска, добре. Той ги обича едно място. Да, сега ще скоча. Тук наричаме дълги тераската. Да. Ето The Troll Place. Ела от две страни, аз съм от една страна, аз съм от тая. Добре. Тук съм винаги. Да, Това викаме Troll Place, защото всеки път тролваме хората. Там сикарите падат при нас и ние само смечвайте ги бутаме в долната къща. Да, защото имаме knockback 1. Или двамата, като ги бутнем, стават с едно-две. На всеки трети удар, т.е. с прикок knockback 1, на всеки трети удар ги стрелкаш напред. Е голям трол, защото те се качват силно към една минута догоре, падат и ги бутаме. 40 секунди някой силно. Да, и бутаме и падат. Аз ме пусна сикър, батка! Батка от колева батка? Да бе, баткато. Сикър левни мен пуснаха сикър. Бахти тъпто. Аз даже си взех айтем да не съм сикър. О, те казаха, че трябва да убием той сикър кил. Ще ми сикър кил от те. Ще нямат на идея, аз като съм сикър, те ще кажеш колко съм побъркан. Само минавам и трепа всичко с меча. Какво правиш, бе? Това ти ли си е? Тук е... Не, как ще го помислил ги? Сега ще станете сикъри всички. Като ти знаеш. Да, и когато биеш, когато сикър бие хайдер, самия хайдер става сикър. Мен отрепха ли, бе? What the fuck? Аз трепах един и мен отрепах после. Какво правиш, Бълги? Аз ще ходя на трамплина. Мен един мой приятел пише по скайп, за малко на пауза. Така аз като, питам аз като рекордвам и ако си отворя скайпа, ще се вижда ли скайпа? Да. Бе, тъпто, нищо. Не за секунда съм си отворил скайпа, така че няма проблем. Пусна ли? Кое? Кое бе? Рекордваш в момента? Да бе. Там... Сега след този мап, мисля, може да изиграем една игра на Skyland, ако е свободен мапа. И после ще играем на Quake, набързо ще ви покажем Kit PvP-то. И... Но така мисля, че ще стане много дълго клипче, така че по-добре директно на Quake. Добре, на Quake една игра ще изиграем и после ще покажем Kit PvP. Само сте 5 хайдера, ти още ли си на терасата? Не, аз в момента се качвам. Защото бягам от сикъра, който май сти. То сме два сикъра на едно и също на секатери. Вие качвате ли се? Да. Аз съм в том степа, който се качвам нагоре. Аз не виждам стон. Видяхте. Ще ви джукна. Аз нямам такива, бе, споко. Да, добре. Въобще. Че те виждам. Да, аз те виждам. Тъмън станах. Омага! Бях точно от тебе. Добре, сега ще играем ли в... С Quake, че и без това скалянце заето.
Така, само трябва да намерим, защото тук аз имам проблем с ориентиране на този сервер. Да, има доста портали. Аз тук само да кажа, че админите на сервера доста са си поиграли, за да го направят. Да, но винаги, абсолютно винаги има много хора и лаги. Fallen Kingdom е... Аре, бързо Fallen Kingdom. Да, там... Тук техничната си изберете мап. Да, Аре, влезме в Fallen Kingdom. Да бе, и целта на тази игра е... Това е като CS, дава ви... Въобще не като CS. Подобно, дава ви хол и вие трябва да се целите, с едни фойерверки се целите. Това са патроните, така да се каже. Да, и с един кръшъм се убивате. Да. Много забавно. И който пръв направи 25 кила, Печели. и отстрани в дясно ви показва колко сте направили. Да, но докато не е почна игра, то ние сме 4 има вече. Да, като сме много става много интересно. Но винаги някой печели бързо. То тук го пак има такъв някакъв. Той пак го има то, бе! Дето ми трябваше миналия път. Дето победи, мисля. Чикито ли? Не беше той, не беше той. Друг беше обаче... Бате, ето, ти ме кила. Бате, ти поклит. Не стаме. О, да, той. Жицадия, нали знаеш? Да. Без отделно дело няма си измъкнеш. Там ако слушате някакво, ще ви съдя, ще те съдя, ще те спукам от дела, това си говоря по принцип, така че не приемайте сериозно нещата. Да, и по принцип. Сериозно ли пак ще ме килнеш, бе? Ви казахме, че не се става, бе. Сериозно, аз как ще пропусна така? Да, и в принцип аз като рейджи, т.е. като ядосам много. Аз рейнджвам вече и мисля вече почвам да хейтвам всички наред. Бате, някакъв ме цепи в главата като нищо. Майк ти, бе. Така ли? Какво за нея? Цапнах някакъв ме прави с първия кил, ей! Какво нещо за майка ми каза? Какво? Къде си, е? Кажи ми в лицето. Казвам ти го. В скайп ти го казвам. Някакъв ме цапна, батко. В гръб, това Русе. Аз се губих. Та, като набиете хедшот, си пак това Русе ме. Време на зерия. И ми лагва. Но това е друг въпрос. И сега сте тръпли. Хедшот. Къде си ти, бе? Навсякъде. Да, нали. Аз имам един кил по-кис от тят. Аз имам 8. Пък. А как виждате, те сме много криви, въпреки че ме оцело по някакъв късмет. Не е късмет. Всичко е късмет, бе, мълчи там. Не е късмет, Оги. Късмет е, мълчи. Не. Мълчи не те заглуша. Добре. Килнах някакъв, втория ми кил. И пак ти. Пак ли ме килна в гръб, бе, бат? Аз те убих, бе. Какво правиш? Какво правиш, бе, младеж? Как ще ме килнеш? Аз няма си стрелям на рядчето, бате. Защото ти се зареди, бе. Тук също така може да си купите Diamond Hole, Gold и така нататък. Подробности. Те видяха вече един с... И ви чарджват по-бързо. Да. Абе, и да не чарджват по-бързо, по-който ми изглежда, както и да е. Това е бати троващия ма батка. Ето голям лъкер, бе. О, хедшот. Пак ще ме клетиш ти, бе? Да. Си манга. Знам, аз съм Митко Мутата. Да. Пак. Митко Мутата is on rampage. Shut down. Митко Мутата has been shut down. Аз хейтих някакви вена, спринтвам на някъде. Аз съм Тайдо Мутата. От сега нататък. Тайдо Мутата пропусна. Тайдо Мутата на малко да би хедшот. Тайдо Мутата да би хедшот. Нямам идея откъде ми хръмната тъпо име Мутата. И си го измислим днеска. О! Мой
Какво за нея? Не знам. Естествено, батко. Аз съм 7 кила. Батко. Ти си 20, ти ще биеш. Верно ли бе? Не. Съм. Ти да рейнджваш ме. Аз съм 22. Аз пак рейнджвам. Така рейнджваш, той рейнджваш. Мале, къде ти минава? Хедшот. В това расе ще ме бие към ти. Аз го хедшотнах. Супер, ама къде ще бие? Ти ли би? Това расе, трябва да расе да бие. Никой да не става атом да бие. Yes! Yes! Атом убия! Една точка. Yes! Yes! Атом е твоя ми стига, бе! Аз излизам. Защо? Аре сега лоби. И сега ще кажа набързо Kit PvP. Което е също един от любимите ни мапове. То нещо Тоест, останаха много от всичките, ама как и да е. И Skyblock много сме играли, но сега главно ще покажем Kit PvP-то. Значи, ето тук, чай само, че не искам да отворим менюто, ето да. Като цъкнете здесь съм Soldier пълне. Kit. Това е, дава ти Jump Boost и Iron неща. Archer Kit, дава ви зелен армор, пак не знам къде е Jump Boost, Heavy Kit, Enchanted Iron броня и Diamond меч, Sniper Kit, пак кожна броня, Stone меч и лък, Ninja Kit ви дава Speed Boost, Jump Boost, златна броня и каменен меч, Magic Kit ви дава Potion Kit. Чакай малко ги. Открихме един интересен бък, може и ви да ето сега като съм с Mage Kit, нещата от Ninja Kit ми се запазват. Тоест бустовете, Jump Boost и Speed Boost. Танки Kit е диамантна броня, Iron меч. Набързо ви обясняваме, защото скоро ще спрем клипа. Да, и сега ще ви покажа някакъв бърз файт, който може да го загубят, но няма значение. Доста интересно, защото тук може да се правят тимове, само като си покажете знака за серендър, който е като цъкнете здесь. Ама не всеки път да се получава, защото... Ето има правители. Защото някои са някакви единици. Аз тук бия някакъв 10 искам да стане съюзник, обаче аз искам да го отрепам. Аз съм да по сърце и умрях. И аз убих един. Виждате, екрана ми става черен, с 30 ми кил, вече 165 кила, 154 умирания. Тук следващи български геймери, като The Immortal съм го виждал да играят тук. Не се среща много българи в този сервер, защото никой... Както винаги вчера срещахме едни българи, които се псуваха, както винаги българи, се псува. Ето тук показвам знака за Surrender. И сега съм от тях вече. Ето тук примерно ще взема Sniper Kit, да ви покажа горе-долу. Тук все пълно съм крив като селска джапанка. Аз съм най-добър снайпер. В смисъл, не от всички геймери, но просто за мен лично снайпер е най-доброто. Като споменахме снайпер, ще рекорднем също така и на CS. Може да играме едно в едно. И аз направих кил. О, аз направих 7. You are now on 7 kill strike. Трябва ми още един път на кил. Kill streak, т.е. Също така, ако искате, може да пишете в коментарите кой ще спечели от нас в CS. Едно в едно. И вече имам 8 kill strike. Ще е интересно да ги прочетем. Килстрика. Килстрик просто. Да, ги... И вече имам 9 мисля, че трябва вече спираме клипчето. Да, сега само да си продължа килстрайковете. Стриковете. Стриковете! Същата работа е. Мълчи там. Без килстрик. Аз тук предавам всички. Бия всички наред за да ме убият, за да ми даде новия рекорд. Или просто там да ме убие някакъв. Право пичага. Фаркил ми бе.
Теди, Да. тук ли си? Да. Не. А тук преследвам някакъв нинджа. Снайпери се. И го убих. Аз вече нямам храна. Така че не мога да спринтвам. Кил стилнах. Аз не мога да спринта вече, както виждате. Аз съм сакат. Добре, както иде. И сега ще спрем клипа само да умра. Просто майка ми влезе старто. Както винаги досажда само. Как кюни. Q3 ми се е прецапал, пак ми показва земно, както иде. И сега ще спираме вече клипа до... Аз само да кажа, дайте положителен вод на клипа, ако не ви хареса, хейтвайте. Ако абонирайте се, казахме вече, давам за коментарите, за лайковете и... Ще добавим IP на сервера в описанието. Да, и това е от нас, до скоро!